Здравейте! В днешното видео ще ви демонстрирам как да се регистрирате в Microsoft Office 365. Необходими са само няколко минути в спокойна обстановка. Ето и стъпките. Първа стъпка – зареждате някакъв, какъвто имате инсталиран интернет браузър. В случая аз стартирам Google Chrome. След което въвеждате ето този адрес и давате бутона Enter от клавиатурата. Как става влизането в системата? Тук има една особеност, че ако сте влизали и сте имали вече съществуващ акаунт, ще ви предложа да влезете в него. В този случай избирате, че искате да влизате в друг нов акаунт с ново потребителско име. В този случай при нас е така. Ето, тук има стар акаунт. Но има и друг случай, в който не сте имали и не сте влизали в друг акаунт от този компютър. Тоест, вие ще имате тук празно бяло поле, в което ще трябва да изпишете даденото ви сега ново потребителско име. И в двата случая, след името, задължително трябва да изпишете maimunskula.edu.mon.bg. Ето, демонстрирам. Така, аз тук съм си го подготвила. Опа. Ето, това е новото ви потребителско име и след него задължително маймунско edu.mon.bg и давате sign in. Погледнете тук, че е много важно, нали, когато вляза и изпиша потребителското ново име след него, нали, маймунско edu.mon.bg, възможно е да ме препрати към старото ми потребителско име, т.е. стария ми акаунт. И ако това се случи, трябва да изберем, както в случая стана, трябва да изберем новото си потребителско име. Така че даваме ето това, че искаме друг акаунт. Отново натискаме тук и го въвеждаме. Ето вече съм в новия си акаунт. Тук вече ми иска парола, която е временна за всеки от вас. Поставям я и от... Така, това ми беше до сега временната парола, която се води и текуща. Поставям я отново и при всяко първо влизане, само първо, ще ми иска нова парола, която ще трябва да въвеждам вече от тук нататък. Тук е момента да разясня, че трябва да си измислите парола, която покрива следните изисквания. Да бъде най-малко 8 символа на латиница и също така да съдържа комбинация от малки, главни букви и цифри. Може да използвате същи пароли, които сте използвали в друг Office 365 или Facebook или където и да било другаде, но тази парола е хубаво да се помни. Сега я въвеждам. Пак казвам, главни, малки букви и цифри. Или може да е дори една цифра. Иначе няма да ви допусне напред. Така, ето давам напред. Сега от вас ще се изисква малко информация, която е необходима в случай, че забравите вашата парола. Трябва да се вземете телефона наблизо до вас, защото ще имате потвърждение по телефон от първото поле и трябва да изберете кода на България. Така, избирам телефон, настройване сега. Търсим България. Извинете, България. Така, и тук трябва да въведем
телефонния номер. Без нулата. И давам или да ми се обадят, аз по принцип избирам текстово съобщение. Много и ви моля, не звънете на този телефон. Изчаквам, ето получавам съобщение на телефона с код. Въвеждам го внимателно и избирам проверка. То ме инициализира и всичко е окей с тази зелена отметка. Продължавам напред. Избирам настройки за имейл адрес. Тук трябва да въведете имейл. Предполагам, че са задължителни тия стъпки. Не знам дали ще ви позволя, ако се регистрирате само телефона, да продължите, евентуално ако се забравите паролата, да ви го прати там. Но аз ви показвам пълните функционалности. Така. И тук ще ми изпрати сега в АБВ-то. В АБВ-то трябва да имам писмо. Ето. С потвърждение. Копирам този код и го въвеждам тук. И давам проверка. Ето, всичко е наред. Избирам готово. И избирам да остана вляза. Още едно нещо важно остана, само да продължа. Функционалностите, които има, показва. Още едно нещо остана, за да вече да може да работите в Office 365. При първото влизане в Outlook изисква някои настройки, затова влезте в Outlook. Само при първото влизане. Тук трябва да изберете, ако не ви е по подразбиране български, и в часовата зона задължително да изберете плюс 2 часа. Ето това, Хелзинги, Киев, Рига, София, Тевен, така и нататък. Избирате него и давате запиши. С това завърши и вашата успешна регистрация. Надявам се всички да се справите и ако трябва ще правим и други видеа с разяснения. Приятен ден!